И днес ще хапна един такъв бонбон, който е от най-киселите, с червен скелет. Абонирайте се за канала, пращайте лайк, за да ли това гадно нещо сега, къде ще го хапна. Падам. Отворено е. Отваряме. Отвътре излиза скелет. Ето го, череп, може някой скелет, други череп, все едно. Почваме след 3, 2, 1. Кисело е, кисело е, кисело е. Кисело. Кисело. Тате, може? Не разбирате колко кисело е. Кисело. Но не може да плюя, не може. Вече е добре. A few moments later. И това е втора част от яденето на кисели бонбони. А това кого е? Брат ми Иво! И сега ще изяде един от най-лютите бонбони, а именно ябълката. Ще покажеш ли бонбона? Ето го. Трябва само да го смуча. Окей? Да. 3, 2, 1. Без да плюеш! Без да плюеш! Чао! 3 days later. Здравей! What? И това е трета част от яденето на кисели бонбони. И сега ще яде кисел бон, брадовчет ми. Калян. И сега ще видим дали този вкус е ужасен или е много сладък. Отваряме бонбона. Само да го отворим. Я ти го отвори. Ето, отворене, дай го кука. Дай букук. Ето го, бонбонът. И сега, време за хапване. Не. Няма плюене. Няма бонбон е ужасен. И аз ме виках. Този бонбон е ужасен, не искам да го говоря. Абонирайте се за канала, прескайте лайки от мен. Чао!